видях те го. Случи, видях! Видях, случи! Този е хакерист. О! Това беше кунг-фу силно положение. Погледайте го в очите. Това е единствински шампион. Пето, всъщност. Няма да стане шампион, защото аз съм в играта. Ей, скъм аз. Мамка, нямам с кого да му покажа как се хвърлят работи. Но ще му покажа как се хвърля с лък и с малко как се хвърля с кирки и как се хвърля с меч. Штоинг! Колко яйца имаш! Няма да ме досваш! Спре! И поредното яйце. А не, вече мина на снежни топки. Окей, окей. Вече е на снежни топки. Добре, левел ап. Само че не. Няма да се разберем така с тебе, защото е време за припукване. Е, сега ще виж колко е хубаво да се връщат кокошките. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли! Може ли да ме разваляш интрото с мотоня така? Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на разни мини игри в Майнкрафт. Тук се случиха лоши неща. Май нямам интернет. 30 години по-късно. А сега, мога ли да продължа на спокойствие? Всъщност не. Ако чувате ето тази ръченица, тя идва от там, както виждаме. В този сервер има един газалион човека, които са средоточени върху до този блок ето там. Горкият блок. Но тези хора явно играят ръченица, чуете какво тропане се случва, но не за това сме тук днес в този сервер. Тук сме за да пресечем по-лес тази пътека и да играем една игра. Една игра, която по принцип преди играх в друг сервер, но реших да разнообразя малко поради няколко причини, които ще разгледам малко по-късно. Играта е! Щеш да е супер яко, ако играта се намираше точно пред мен, т.е. тук на централното място, когато отворих самия инвентар, но играта, която ще играем е SkyWars, затова нека цъкнем това нещо тук и да си изберем игра. Та това е серверът CubeCraft, ето го IP-то там. Ресурс пак, който ползвам, го няма, защото не ползвам ресурс пак. И нека си харесаме игра. И къде има едно хубаво соло, това е 24 човека. What? Добре, играл съм Battlegrounds, така че да, 24 човека не би трябвало да са проблем. И в момента се намирам върху някакви къпкекенионета, както виждаме, някакви штонговици 5 лева. Добре, време за припукванията. Трябва да отидем ето там върху големия сладолет и там предполагам ще има някакви хубави работи в тези честове. Добре, нека си разгледаме нашия остров, имаме един чест ето там, имаме един чест предполагам долу или може би са два, не знам, имаме 10 секунди до началото. Тъп, какви са причините да спра да играя в Hypixel? Причините са следните. Първо, там напоследък има супер много лаг, а знаете, когато има лаг, това е оправдание за нас, да, хубаво оправдание, валидно, но не се получава много хубава игра, затова реших да експериментираме с тук. Е, освен това, чувам, че има някакъв слаб човек там с някаква панда. И си казах, ей, защо пък да не пробвам да играя в този сервер, може би ако стана достатъчно добър тук, ще мога да играя директно срещу него и да го припукам. Та между другото, той е слабият човек, за който ви говоря, ще има неговият линк, ще е долу в описанието, така че може да го цъкнете, да отидете в неговия клип на SkyWars и да му кажете колко е слаб на видеоиграта. Естествено, кажете кой ви праща, но нека видим коя ще е първата ни жертва. Ей, приятел, ти ще падаш. Два пъти го нацелихме. Да, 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 да. И той го бутнахме. Найс, е така се игра. Е така игра един истински професионалист на тази видеоигра. Добре, нека ви накъде са останалите. Ти ще бъдеш тойнат, ще получиш едно... Жлуп! Не! Стрелата ми! Върни ми стрелата. Ах ти. Ах ти. Твоята кожа. Добре, нека се направим и ние някакво подобно укритие. За да... Може да припукваме този господин, който е там. О, той идва към нас. Яш бой! Яш бой! Не, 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 не. Не, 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 не. Къде, къде, как, защо, къде, как? 24 човека, може би са една идея повече, отколкото ми се искаше. Само те сбана в някоя друга игра. Ще те припукам. Мисля, че това беше който ни приблесна. Да, просто някой друг де. Пожелавам ти да умреш в ужасни мъки. Точно така, точно така. Видяхте го! Случи, видях! Видях, случи! Този е хакерист. Да, нека си намерим една друга игра и да
припукаме хора там. Окей, 12 човека е една идея по-добре. И тук сме на някакви тежки гъбни майка. Гъби и крави. Жлюп, паднахме тук. Нека видим какво имаме в нашите честове. Тук, между другото, лута е доста по-хубав. В смисъл, имаме доста по-балансирани оръжия, отколкото в Hypixel. О, не. Точно когато го казах, някой ме подпуца с наистина сериозен лък. Нека да се екипираме малко и да слезем тук долу на този щоинг тук. Моля те, не ме цели. Моля те. Само не от самот начало. Та, интересно нещо, което искам да пробвам. Не, супите не хилват. Окей, очаках супите да са one click heal, но не. Така ли, всичко в тази игра е one click heal, но имам предвид instant heal, да. Е, това е думичката, която търсех. Та нека продължим към самата среда, понеже нямаме лък, този път не ни върза чак толкова. И да дойдем да припукаме този, който скача наляво надясно и ще яде много, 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 много бой. О, не! Това беше същия. Това... Не, това... Моля! Да ни чувам. Просто тук стана тежко приплесване. Точно така той умрял в ужасни мъки, както му се полагаше. Не знам дали това изобщо е бил той, но надявам се да е бил той. И тук е крави хвърчат. Майка. Време за следващата игра. Вуаля! Забелязах нещо странно. В тази игра има китове. Не забелязах подобно нещо в нито една от игрите, които играхме преди малко, но нека си изберем някакъв кит. Та, кой е най-удачният кит? Той има спайдер, штонговици. О, то изглежда много яко. You do not have this kit. Ома ти на мен ли ще ми казваш кой кит имам? Добре. Нека си вземем нубли. Кита, който всъщност ни подхожда. Та, имаме ли нещо специално? Тук имам само голден ябълки, штонговици и петле. Окей. Няма нищо интересно. В такъв случай, имаме ли някой скрит чест? Ноуп, нямаме скрити честове. Та, имаме крафтинг тейбъл, което е найс. Тук долу имаме ли жлюп? О, имаме много жлюп. Тази игра имаме много жлюпе тук долу. Имаме и лък, което е много хубаво. Арно хубаво лъкче. Ето така, момче. Добре, а имаме ли кирки, с които може да щупиме този диамантен штоинг? Предполагам не. Естествено, ще е твърде хубаво, ако имаме и кирки. Нямаме блокове. Което е много обещащо, в принцип, още от самото начало на играта нямаме блокове. Yep, seems legit. А тук всъщност имаме. Окей, те би трябвало да ми стигна до някъде. Нека направим една бърза инвазия на ето този нашия съсед, който се намира ето тук отляво. Който, ще я да кажа, че нещо не подозира, но просто погледайте го в очите. Това е единствински шампион. Който всъщност няма да стане шампион, защото... Аз съм в играта и ще му покажа как се правят нещата. Само че... Ей, ей, скъм аз. Мамка, нямам скъл да му покажа как се хвърлят работи. Но ще му покажа как се хвърля с лък и с малко как се хвърля с кирки и как се хвърля с меч. Штоинг! Няма да ме носваш! Спри! Спри на място! Няма да хвърляш штоинговици, защото ще бъдеш резко приплеснат от силно положение. Вижте го просто скамаза. Нещастен, гаден скамаз. Мамка, свърших се стрелите. Добре, това някак да бъде много хубаво. Престани да ме стреля. В смисъл, той в момента дори не може да направи нещо. Той буквално ме връща назад. И губи и моето и неговото време. Защо си такъв? Това е най-бавната игра, която съм играла някога в Майнкрафт, просто... То колко яйца има, смисъл ти да нямаш, е така, яйца ферма някъде... И стреля буквално един газалион яйца към мен. И поредното яйце. А не, вече мина на снежни топки, окей. Вече е на снежни топки, добре. Level up! Харесва ми как играеш, харесва ми стилът ти на игра, приятел. Само че не. Няма да се разберем така с тебе, защото е време за припукване. Затова нека слезам тук долу и да видим дали не сме изпуснали някакъв важен штоинг. Имаме едно яйце. Е, сега ще виж колко е хубаво да ти се връщат кокошките. Штоинг! О, видяхте ли? Майко ми, ако това го беше съборило. Ако това го беше съборило, това ще бъде най-епичното нещо ever. Ще я да направя това, което той не успя да направи цяла игра.
Смисъл, колко throwable item-а имаш ти? Гаден нещастник. Нека си направим моста, ме така, най-дея по-широк. И да си изкопаем малко камъни, раути, щонгвици, петля. Ще го наглеждам и този, защото не ми вдъхва много доверие с тези яйца и скамъзии, които прави. Но пак, хей, нека го погледнем от хубавата страна. Този може да ни бави и да ни дава да се изнесем на друг остров. Но пак, хората намаляват, вече сме наполовина, вече сме 8 човек с моя милост. Просто нещата си вървят както трябва. Колко яйца имаш? Колко яйца може да има един човек, лад? О! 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 Не и днес! Не и днес! Не и днес! Не и днес! Точно така! Ще паднеш, ще умреш в ужасни мъки! Ти искам аз долен! Не знае защо всички в тази игра се тимват, просто е така. Явно им прави кеф, явно това е най-якото нещо, което може да правиш в тази видео игра. Няма да ми буташ тойнга! Яш бой! Точно така, беше припукан със силно получение. Най-после, този момент го чаках цяла игра и най-после го дочаках. Но той има кирка. Може да хвърляме с кирки, може да правим разни штунгубици. Има и стрели. Добре. Харесва ми как се развиваме в момента. Единствено, не трябва малко по-силен лък, за да вкараме малко стрели на някои от нашите противници. На някои от тримата противници, които остават, и живота ще бъде прекрасен. Добре. Аха, ето къде има скрит чест. Това значи ли, че този остров, който беше там, е празен? Каре е неутван, т.е. моят остров. Нека се качим да видим какво има тук. Хело! Ето това вече е приказка. Жалко, че нямаме щойнговици и петля. Но ще намерим и щойнговици и петля. Някъде предполагам по средата. Затова нека тръгнем на там. Да минем от ето тук. Жлюп. Искам жлюп. Така, щойнг. И къде са... Аха, он се намира там. Окей, това ми харесва. Тук има ли честовици? Предполагам има. Затова нека се качим тук на горния левел, да видим какво става. О, бой! Къде са честовете в тези неща? Тук има дини! Тук някой яко е сташвал дини, обаче вижте за какво става въпрос. Добре, ако и тук горе няма чест, аз просто не знам. Вау. Добре, но нека тръгнем към средата, за да видим кой е тук. Виждам някакво име, виждам някакъв штоинг. Нека продължим насам. Кой си ти, искам аз е долен гаден. Тук ще забелязах, че имаме толкова малко кръв. Добре, нека не сме падали практически. Не и днес. Яш бой, точно така. Штоинг, падни долу. Това нещо гори. Не, това не ми харесва. Това не ми харесва, ама никак. Добре, тоска маса се намира там долу някъде. И в момента трябва да приплеснем него. И мисля, че он е, който се намира ето там. Окей. Ако си изиграем картите правилно, това не би трябвало да е чак толкова сложно. Штоинг за теб! Бой за теб! Бой, искам аз! Вау, той беше с наистина Endgame Gear. Но, се надявам поне да изгори в ужасни мъки. Не, мамка, оживя! Не знам, може би аз се запалих или стана някакъв штоинг, но да. Станаха лоши неща и дойде време да се пуснем в следващата игра, която се надявам да е успешна. Жлюп! В момента съм застанал под ето тази круша. И се надявам тя да ни донесе късмет. Но! Защото първо трябва да си изберем игра. Нека си изберем ето тази игра, която е вече с 7 човека и се казва Music. Ще на някакви грамофони. Е, това между другото е направено супер яко. Това са дисковете, които са в играта. Върху някаква кутийка. Това е мега заребено между другото. Много ме кеф. И това са ноти. Holy shit, това е хитро. Добре, тук имаме ли някакви штонговици? Имаме chest items. Уу!
Гласувахме за Overpower често. Всъщност, о, не, трябва имаме ранг да гласуваме, защо не губи цени. Ясно. Добре, нашия глас не се зачита. Нека да вземем ето тези работи тук. Си обличем верижните брони и да продължим напред, като припукваме хора. Имаме меч този път, ура. Най-после. Така де, не меча ми, да. Имаме обувки, окей. Топът ми се падат някакви работи. Защо нямам лък? Искам лък. Лъкът в тази игра е най-полезното нещо, което може да се падне на човек, тъй като може да припукваме абсолютно всички. Където и да сте. В момента имаме някакво възможности да рискуваме всичко и да отидем точно към средата. Мисля, че трябва да влезем от тези там. Или просто да изчакаме всички да се поуспокоят малко и да ходим да приплескваме хора. Знаете ли какво? Никой няма да чакам да се успокоява, защото моят гняв трябва да бъде освободен. Ще бъде освободен върху ето тази ефтина версия на Ито, която тук ще бе припукана много-много тежко. Не знам от кого между другото, нека да разгледаме. Някой тук още се излоска тежко. Припадна. О, той беше хакерист, той беше хакерист там долу. Той беше хакерист, това не ми хареса. Аз се прибирам обратно в моята дупка. Това е моята дупка, това е моят блок. Никой няма право да идва тук. Защо няма някакви айтеми? Това между другото е Protection 3. Protection 3 май е доста хубаво нещо. И да си вземем тези throwable неща. Те би трябвало да ни помогнат. Та... Наме Bradation. Bradation, майка. Нека сложим тази стълба ето тук. И скачим обратно на нашия пост. По този начин би трябвало да приплеснем няколко човека. Яш тези топки. Ооо, това беше много тежко събаляне, просто и така, със силно положение. Добре, нека минем насам и да видим кой се намира ето тук. То хакериста май умря. Защо? Това е възможно ли да се... Той е стоял на тази вода още от самото начало, не знае, но мисля, че е време да го припукаме. Жалко, че топките не стигат до там, яйцата. Штоинг! Штоинг за теб, мама! Почти. Удрям ръбчето точно. Мамка, добре, няма да стана тези неща. Както си ги мисля. Но нека видим дали всичко тук е излутано, както трябва. Да, няма нещо за мен. О! Това беше кунг-фу силно положение. Видяхте ли какво се случи тук, що буквално му изиграх един директно в муцуната. Това беше много як нокаут и така штойн. Така е, ендоков. Добре, да видим сега на къде може да продължим. Останаха общо 5 човека с моя милост. Някой сте на руки там, се надявам да падне. Те тим ли са? Те тим ли са, сериозно? Не, това е недопустимо. Как може? Как може подобно нещо, смисъл? Да ни чувам. Просто не трябва да има тимове в тази игра. Но пак трябва да има enchantment table и някъде, за това нека да се приближим една идея до средата. По-към средата, де? Те са тимъри, гадни, мазни тимъри. Не, честно. Нека да продължим насам. Като се надяваме някой да не ни подпука тежко с лъковица, защото тогава ще станат много лоши неща. Окей, тук всичко ли е излутено? Мисля, че всичко е излутено в тази игра. Защо нямам късмет? Обаче тук има скрит чест, който има лъкове, штонговици и лапис. Лаписа мисля, че ми трябва. Да, нека си взем лаписа. Тук долу има ли някой? Хелло? Жлюп? Няма никой. Добре, продължаваме нагоре. Продължаваме напред. И останахме само 3 човека. Това значи, че сме ние срещу тимърите от среща. Това е така, ще е много яко. И нека се пробваме да правим един такъв жлюп. Сега на този ще му влезем тежко. И с отзазието. Харга за теб, майка. Добре, тото е започнало едно много хубаво нещо. В момента е направил някакъв мост, тежък. И тая костенурка смотаната. Тая костенурка смотаната. Ще играем тежки кучове сега. Знаете ли какво? Нека да я подпукаме с лъковица. Яш лък! Яш лък! Долен скам аз! Това не бяха всичките стрели? Сериозно. Бой за теб!
Точно така! Умирай! Умирай в ужасни мъки! Това! Това е нашата победа! Е така, това е погледа на един истински победител, който може да приплесне абсолютно всичко и всеки в тази игра. Не този, ами... Ето този! Но, дами и господа, ако този клип ви е харесал, моля приплеснете лайк бутона, искам да направите те така и ще се радвам супер много, ако го направите и за вас. Ще се на следващия път за още скамази. Чао, чао!